Nie instalują żadne stare skarpety w szafce. No dobra, Matanowi, co mu ty znowu nie tak pierwszy? No i jak się to kończy nie było. Okej, przejdziemy po nogi. Gdzie to po nogi idzie? Tu? Tu? Puszki? Po to też podniesiesz tą bluzkę. Co to kręci się? Chcesz? Maja, siedź normalnie. Bo Filip tak lubi. Filip nic nie robi. Filip. Nie to potrzebne. Aktivno telefečino. Beđu na biker ti ga napraviti na jedan sveći, što je bilo. Rado mi je mene, baš je velike. Sigurno. Jedan sam naparao i doći. Ała, moje oko. Co ty robisz? Może to już na stron cały. Викам си, моля, те кремиши много гадни са. Изкараха на едвата и вътре плуват едно бяло такова. Като страшно ми коша едно. И тях да бъде сега. Filip! Filip! На много ма пада за съдето, примерно, аз не заплащам. Защо виж? Filip! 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 Солт, значи се продава, нали? Предана. Продано. Сол ти предана. Filip! Червени букви солт, а тук туалет не си продава. Привет, добре наемче. Такава влез. Под наем. Това под найем това. Диваш ми си. Знае? Сега се обича да реши. Мама емеритурална. Пенсия. Какво има? Отнеш моите вземеш. Стига. И се женеш на май или на април? Съжаление, ще прави такова. Абе, ще женени се мене. Takiego iska to nie iska. Стига. Twoja matka mówi. Да, нещо такова. A twoja matka powiedziała, ty 3 chłopów już wykończyła. Кое? Чекай. To zdała 3 Я не кажа, ще поскочи, видя ли го? Като вряк ще рязко. Къде е поскочи? Сериозно? Някакви лихви, глупости, работи, съд, за това, че не е да е такова и ти... Аз не мога да мисля, 10 да се стига, Samo обаче... czeka Petek na znaka, na zapłata czeka w Petek. Ja skąd ich czeka na zapłatę. Zapłata trochę, że wiesz, cała sedmica. I smytki trochę płacisz. Какво ще Тенджерите да си купи да кажа, тенджери, менджери, маска там, който няма, ако не е купил вече. Ubiła mnie stwaka, kazała, zaspała w kuchni ta na płodach, pijam. И вика, прескача ми, на малкото го извикала май. Майката ела, виж майко, колко татко дедно, не ме, такова каза. Nie, nie iska да види го. А, не иска да го види ли аз? А иска не иска. Тя вика, аз ти казах пак 5 пъти да има. Всичко ти ми е казвал, ти си ми казвал някой, това оня. Човекът си вземе мярка малко. Weź ścierkę i zwady! Какво е вика, ние да цигари, за какво говорихме, вика. И вика ли такава, развали тя, нали дебните. И аз мисля, че дойде моят тирет на гости това. Иванчева. Да, 100% няма пореди да изпита. И кой ще антър? Доколкото разбрах, Филип, това ми спомена някой, че иска пак да. Кой ще антър? София е бащала, Тереска да прави, че нещо. Там ми е харесало, пак обратно, пак става пак да идва тук, няма кой да я вземи.
Iwan, I od maści go na górę się. 150 пана стоїть. No. Так, Має месячі улетить на 150. На седмицю. Де спана повіч. Днес да си вторен, попада да, първи ден. Другата седмица ще плачем вторен пари, аз всяка седмица. Всеки 5. Или понеделник, нещо. Защото по 150, 148. 140, всеки седмица, всеки седмица. Да би хубаво колко 5-600, брат да ми здрав, няма тежко. Ама говори, че купува. Ми каза няма да купува, то ще купува така. Тя малко ще каже друго користи, след 5 часа. Да иска да взима по-голяма, татко да си има своята стая, защото ти ще плаща. I'm sick. Не знам какво пише, просто ти е право. So this is the wrap around the floor. Виктор пак е самотен, желая дали после там пише, после на испански, по-португалски пише. Feet curl up. Тя към мене тяне, той ще пише виката. Но тя го слагала някаква тема, но сега бил много самотен. С нощи четах и изказването. Нещо ново да са вкарали. Към мене, ти внимавай, май си дал вика в моя интернет там, викам го сега. Имам ми го дали, викам. Да пия само пара до вечера. Виктор цяла седмица го подред май. Николай каже, почва дневна смяна след 2 седмици. Николай почва дневна смяна след 2 седмици. До 2 В седмици. момента се изпотя, може един по-сериозно да говоря. Що? Защото това вече не мога да го слушам. Не, каже, до 2 седмици трябва Не е верно, да премести. не вярвам. Вчера говорих с него. Нали вчера беше? Говоря, извинявам се, не че казвам, че не е верно, че няма да стане. Много отдавна говоря, че стане утре и не става. Днес викам с нощта, извинявам, татко, ще додах майка ти, ама... Ясно. Нали говориш, че 4 часа ще работим. Може да доде ясно ма види там, какво може да си помисли? Татко вика, не се притеснява, аз отира майка се занимава днес отпуска, вика, че може да... Да, там не сме Не готвя. Кой? Те му каза, Да, matka. Що? W piątek, bo w Ja sobotę bym jej nie to chcieli dać. W piątek ma wolno. Але за co? No, holiday. Ale po co? Симоне, Ty się robi rodziny? W sobotę, ale dzisiaj sobie przygotuje wszystko i mówi, że jutro przyjdzie po robocie i przyjadą gości i podłoży na nas. Ага. Rozumiesz? Już rozumiem, tak. Dobra, widzisz, ja też nie zagubię. 7 часа се обляках с полицай, го чакам. След това да отивам дядя, като вика, не се притеснявай, майка, аз отивам, вика, майка, тя е там. Не мога да го гледат тите там, I can't see food. Mama! Let's get my lucky room! Hello! Then we just piggy pig? They have to be grilled. No to jest półtorej. Oh! Maja, przynieś mi tą gumkę do włosów z łazienki. Maja, słyszysz? Go! Maja, przynieś jedną gumkę do włosów. Okay, yes. Tam z łazienki, w środku. Felipe, okay, idziesz, no będziesz. Okay? Teraz zobaczymy. Amazing, Magician. Okay.